Здравейте, мили приятели! Включвам се на живо, съвсем спонтанно, защото искам да продължим нашия разговор за нашата виталност, за нашата жизнена сила или по-скоро за нашата жизнена мощ. Защото силата по законите на дуалната планета предизвиква противосила. А когато си мощен, твоята сила просто бива мултиплицирана чрез твоите огледала, чрез твоя околен свят, за да се върне към теб умножена и преумножена. Дали разбираме тези знаци? И сега ще ви помоля да дишаме и да издишаме и да потеглим към нашата виталност, към нашата жизнена сила, за да разберем какво ни спира, къде са нашите блокажи, за да изключим нашите сетива навън към тази обектност и да ги призовем да се мобилизират вътре в нас. Дишаме и издишаме. Дишаме и издишаме. Просто ме следвайте, за да можем да канализираме нашата всеобща енергия и нашия вътрешен глас или подсъзнанието да дава отговорите, от които се нуждаем. Пред вас ще изникват картини, ще изниква отговор, който ще трябва да разтълкувате, който ще ви поведе към вашата жизнена сила, към вашата виталност. Защото тази виталност се дава на всеки един от нас по рождение. По рождение, по род. Защото, мили мои, ето ние влизаме в канала, аз го усещам. Защото, мили мои, ние сме една частица от нашия род. Ние сме избрали да дойдем и чрез уроците на тази жизнена линия, на този жизнен поток, да облагородим първо себе си, да проведем енергията на рода, да допринесем с нашите таланти, с нашата функция в тази система, тя да се разшири. Благодарение на вашата виталност, на избора да бъдете живи, да бъдете функционални, да творите, да изберете да творите, този жизнен поток ще продължи чрез вас, чрез децата ви, чрез внуците ви. И както е казал Твореца, до безкрая. Дишаме и издишаме. Дишаме и издишаме. И сега ще влезем в малко по-ускорено дишане, след което ще задържим дъха над главата си и ще го отпуснем, за да позволим на сетивата да влезнат навътре. Чрез езика на тялото да разберем какво ни казват клетките. Как отразяват те невидимия свят и как невидимите сили ще ни поведат за ръчичка към нашите мечти. Колко ми беше трудно да си спомня коя е моята съкровенна мечта. Защото ме възпитаха да правя това, което трябва. Да бъда разумна,
така загубих разумността на собствената си роля. А тя е да служа на рода, на себе си и да претворявам силите, така както е казал Твореца. И аз мога да го правя. И ето правя го с вас заедно. Дишаме. Издишаме. Влизаме в активна фаза, така нареченото огнено дишане, когато вдишването е ускорено в 2 пъти по-бързо от издишването. Показвам, като вие ще го правите с вашата скорост. Можем ли да стартираме? Защото по този начин намаляваме електрическите сигнали в нас. Актуализираме разумността на всяка една клетка, така че тя да има избор. Така както вие правите вашия стоп момент. Когато казвате благодаря, когато казвате обичам, когато казвате благославен и изпълвате тези слова със съдържание. Защото думата слово означава логос, означава логика, спусната отгоре. Спусната отгоре, претворена напред. И ние направихме един знаменателен кръст, който се намира в нашето сърце. Сърце. Дишаме през сърцето, като вдишваме през последния чакра и през първа чакра. Не е нужно да си ги представяте. Те съществуват достатъчно, че аз съм ги назовала. Вдишваме през тези отвори и издишваме през сърцето. И така, все пак нека да започнем. Вие продължавате да дишате, аз ще ви нареждам и ще наричам. Сърцето ви е пълно. С отговори. А небето е синьо. И сега поемете въздух и задръжте. Издишайте с звук. Издишайте до края, издишайте се, нарете корема, така че стената на корема да се докосне едва ли не до вашия гръбначен стълб. И отново вдишваме мощно. Задържаме. Издишваме. Релаксирайте. Останете с затворени очи. Останете с затворени очи. Ние сме тук и сега. Ние сме тук и сега. И се намираме в особено благоразположение на енергията. На разположение с благост. И сега, мили мои, отпуснете тялото си. Отпуснете своето чело. Отпуснете лицето си, скулите си. А взора го отправете навътре. Творете вътрешния си взор и останете дълбоко в себе си. Минете надолу.
Освободете шията и особено освободете пространството тук в ямката, където се намира вашия комуникативен център. Центъра на вашата свързаност. Дишайте през него сега. Стишайте и освободете, и отпуснете. Отпускайте така последователно елементите от тялото ви, вашия торс, ръцете. Тялото ви става тежко. Става тежко и потъва. Вие може би го усещате, а може и да не го усещате, но за това пък една финна мишка следва дъха ви. Една спирала танцува и ражда освобождение, ражда свобода, защото свободата, скъпи мои, е да искам, да мога да искам, да мога да кажа да, когато искам. А също така, съвсем достойно да заявя какво не искам. Тук и сега аз знам какво искам. Аз искам да чуя тялото си. И сега, мили мои, отпуснете своята дясна страна. Вашата дясна страна, която реализира движението във вашия живот, движението на енергия. В тази материя се гледате и отговорете за себе си. Има ли болка? Има ли блъскане? Къде се намира то? Хайде, ако има такова, дайте име. Дайте му име веднага. Веднага му дайте име. Как се казва, запомнете? И сега го обособете. Поставете го в пространството пред себе си отдясно. Усмихнете ми се. При мен това е жълто, красиво, памучно кълбо. Намира се там пред мен. И аз му се усмихнах. Сега вдъхнете отново, един вдъх, един енергиен заряд и преминете по своята лява половина. Преминете с вътрешния си взор и оценете какво ви заболя, къде се намира. Това усещане може да е радостно и в зависимост от очакванията ви не толкова приятно, но каквото и да е то сега, без да се замислите, но дайте име. Назовете го. При мен е зелено и аз го подредих до жълтото. А сега ги поставете пред себе си и ги помолете да ви кажат заедно нещо. Първото, което чуете, е съвета от вашия род. Какво би искал вода от вас? Запомнете това послание. С блага дума го назовете. Ако трябва, го обърнете. Вижте неговия огледален образ. А сега го превърнете. Дайте му място, защото вие сте неговата мощ и е необходимо да го излъчите, за да придобиете и да си върнете способността да мечтаете.
Защото мечтата, това е вашата визия за това какво искате от себе си. Без неочакваните негативни резултати от ваш минал опит да се опитват да ви възпират. Защото, мили мои, най-общо казано, това е вашия страх, който вие сте придобили в обектната съзависимост на израстването при възпитателния ви процес. Защото, мили мои, сега искам да си отговорите какво искате да направите с този страх. Дали да избягате, дали да се снешите и да замръзнете, или да го ударите. Какво е вашата първа мисъл? Какъв е вашия избор? Ударете го, избягайте или пък смръзнете. И сега широко отворете вътрешния си взор, за да разберете, че това е една имагинерна фантазия. Този страх е изиграл ролята си във времето и ви е предпазил тогава от каквото е било нужно. Но тази паметова следа все още е спусък. А сега няма за какво да ви пази повече. Нямате нужда от тази искра, която да възпламенява тези прегради, тези задръжки. Махнете с ръка, те вече не съществуват. Това е вашата духовна ножица, а вие ще продължите напред към вашата мечта, защото сте благодарни на себе си, че направихте това, което направихте сега, защото обичате себе си и благославяте живота. Благодаря ви. Дишайте дълбоко. Издишайте. 7, 8. От безкрайността се връщаме към 7, 6, 5, 4. Дишайте на 3, за да се заземим. 5, 1. Раздвижете пръстите на ръцете си и отворете очи. Защото вашата жизнена сила изпълни вашите клетки. И сега вие на крилете на този възторг ще продължите напред, защото ви обичам и вярвам във вашата жизнена мощ. Бъдете благословени. До нови срещи, приятели!